Едно билково саше на ден и целулитът изчезва. Ако и ти като мен усещаш подпухналост, умора или просто искаш по-гладка и стегната кожа, имам нещо, което наистина работи – Body Shaper. Това е хранителна добавка и гел против целулит, които използвам в комбинация и ефектът е впечатляващ. Вътрешната грижа започва с Body Shaper сашета, разтварям ги във вода, сутрин на гладно по едно на ден. Те изчистват задържаната вода, дават ми енергия и подпомагат метаболизма. Формулата е с клинично тествани съставки и действа бързо. Чувствам се по-лека още след първите дни. След това нанасям антицелулитния гел с масажиращи движения върху бедрата. Има загряващ ефект, който наистина усещам, а кожата ми е по-гладка и стегната. Формулата е напълно натурална и при редовна употреба резултатите са видими. Преди се чувствах отпусната и неуверена, а сега повече тонус, по-малко задържана вода и видимо по-гладка кожа. Комбинирай външна грижа с вътрешна подкрепа и усети как тялото ти се променя по-леко, по-стегнато, по-оформено. Пробвай и ти!